Здравейте на всеки, който гледа този видеоклип. Правя този клип за помощ на хората, които отглеждат растения, които са с по-ниска толерантност към студа. Какви, примерно, ги гледат навън в градината или в неотопляем балкон, тревожат се, че растението е малко по-слабо, или пък вида, който отглеждат, изисква някаква защита, за да оцелее през зимата. Примерно, ако е в регион, който е с по-ниски температури през зимата. Това в момента, което виждате на екрана, е черница. Тя е чудесно се справя с студовете, но за да има така някакъв пример, съм я поставила. И ето сега, първо какво ще кажа, аз моите бонсаи не ги защитавам допълнително. Единственото, което правя, е да ги прибера в неотопляема слънчева стая. Има престройка такава, къщата на моето семейство, и в такава стая ги прибирам тези, които мислят, че са по-слаби, или когато съм правила въздушни отводи, които, да кажем, все още не са стабилизирали добре корените, имат малко защита, тях също ги прибирам. Или които отводи са отделени от майченото растение малко по-късно, не са имали време да се адаптират корените. На втората година въздушните отводи нямат нужда от никаква защита. Дори и на първата, зависи кога е отделено растението и дали е имало достатъчно време. И така, няколко идеи за случаите, които споменах. Първото е ето този материал, който се потребява за опаковане на чупливи неща, както и за мебели и така нататък. Той притежава едни въздушни мехурчета и всъщност въздушните мехурчета са една от най-добрата защита за коренчетата, защото правят една възглавничка, така да кажем, от въздух, която един вид защитава растението. Така че може нещо такова на няколко слоя да се опакова, дори когато се намокри растението, при поливане нещо попадне вода, тя ще се оцеди, тъй като това все пак е найлон и няма да остане влагата в него. Или, т.е. всичко, което не задържа влага по него, може да се приспособи. Други идеи, какво мога да предложа? Това е парченце фебран. Нямам в момента по-голямо, за да покажа, но ако се сложи така на 2-3 слоя, има и по-дебели фебрани, и се отреже дупка тук с едно макетно ножче, вече и саксийката се сложи в него. Това също е вид защита. Другото, което също може да ползвате пак от такива опаковки или от магазино-строителни материали, ето това е стереопор, който е доста с голяма дебелина. Също дори е по-въздушен, по-лек от фибрана, и в него също може да се образува. И последната идея, която мога да дам, е: слагате растението в една здрава трубичка и около него ето един момент, така малко ми е трудно, сега да видим, ще се справили. Слагате растението така, хубаво го опаковате и наоколо правите, напръсквате пяна, която да заеме място около 10 см
около 10 на сантиметра наоколо пяна, която също след като се втвърди, вече махате го от трубичката. Тя ще служи така да ограничи, да не залепни пяната по саксийката. И вече имате такава една мини конструкцийка, която също би пазила корените от свръхзамръзване. Това са моите идеи, такива лесно приложими, които може да ползвате. Разбира се, тези, които отглеждат растенията си навън, в градина, както в случая, примерно е при мен, аз просто ги оставям близо до стена, за да е по-завет, тъй като има при нас, примерно, много лози и други дървета. Есента падат естествено листата, които правят един поне около 7-8 см, а на места и по-голям слой от листа. Аз ги оставям, не ги почиствам. Те също защитават саксийките, един вид правят естествена защита на растенията, които са в по-плитки, по-малки саксийки. Другото, и на пролет вече ги примахвам и почиствам всички растения. Другото, което е важно, да няма подложна саксийка, в която се задържа вода. Растението не бива да е преувлажнено зимата. Това е много важен момент. Да бъдете много пестеливи, когато изхвърлят листата. Видовете, които изхвърлят листата, нали? Но дори и голистните, по-пестеливи поливки. Това е, може би, най-важното, да прецените правилната поливка, т.е. да не е постоянно мокро и свръхувлажнено растението, тъй като когато почвата е мокра и при един голям студ е най-лесно да измръзнат коренчетата. Това е за мен. Надявам се да съм била полезна.